Здравейте! Вие сте с подкаста Балет Арабеск говори. Здравейте, скъпи приятели, слушатели на подкаста Балет Арабеск говори и почитатели на изкуството на балет арабеск. Здравейте, колеги, любители на танца и най-широка публика, която е изкушена или все още не е изкушена от танца, но неизбежно ще бъде привлечена, защото танца и особено танца, който прави балет арабеск, е изключително красиво, вдъхновяващо и зареждащо нещо. След малка лятна пауза, ние продължаваме с нов цикъл от епизоди, в които вече периметъра на разговора ще бъде разширен и в него ще се включват както до сега хореографи, танцори, бивши и настоящи, така и хора, които са извън този бранш конкретен, но са свързани били с танца или с балет арабеск, бидейки режисьори, художници, драматурзи, писатели, композитори, музиканти. Първият разговор, с който слагаме началото на този сезон, ако мога така да се изразя, е с двама изключително приятни гости. Поводът да бъдат поканени заедно в такава комбинация е предстоящото откриване на сезона на арабеск с премиерата, която носи мистериозното заглавие «Тайната Данте». Аз не познавам досега някой да е правил танцов спектакъл по произведението на Данте Божествена комедия, но това ще ни го обясни единият от гостите, може би и двамата, дали това се е случвало или не. Така или иначе, това е едно абсолютно оригинално произведение, за което сега ще разговаряме с хореографът Асен Наков и с Мая Праматарова, която е консултант, драматург и сценарист на спектакъла. Ще започна разговора с Мая Праматарова, която е изключително сладкодумен събеседник, с която сме се срещали безброй пъти по ъглите на софийските улици, но не сме сядали да говорим за нещо конкретно професионално. С няколко изречения ще отбележа, че тя е един изключително задълбочен като ерудиция специалист с много широк поглед изобщо към съвременните сценични изкуства. И у нас, и по света. Тя е театрал, театровед, театрален критик, преводач, драматург, режисьор. Нейните пиеси са представени в България, Русия, САЩ, Канада, Белгия и на други места. Един вечно усмихнат човек, който в един период, може би повече от 10 години, 20. Не беше в България, значи вече 20 са били, тя ми подсказва, и живееше между Москва и Ню-Йорк. Разбираме, че тук става въпрос за космополитен ум, който сега ще ни разкаже с първия въпрос, който ще задам на Мая Праматарова. Когато погледна към Данте, аз изобщо нищо не знам, трябва да си призная, нито как е възникнала идеята, нито от какво е била продиктувана. Може би Асен ще каже за това как му е хрумнало, но ти, като конкретен специалист, какъв беше твоя драматургичен подход към произведението на Данте? Защото
Това е много силна литература, всеизвестна, фундаментална, може да се каже. А да се превърне това в танцов спектакъл, аз лично не бих се осмелила. Признавам си, защото това е много сериозна работа. Майя, плиз. Толкова въпроси имаше в този един сякаш въпрос. Ще се опитам първо да кажа как тръгнах аз към този проект. Тръгнах много просто. Обади ми се Боряна Сечанова по телефона и ми каза, че бих искали да работи като драматург в балет Арабеск върху проекта с Асен Наков, когото аз до този момент дори не познавах. Макар че познавам фактически, мисля, всички останали хореографи на балет Арабеск. И две неща ме смутиха. Първо, че не се познаваме, и второ, че трябва да се работи върху Данте. Божествена комедия. Аз наистина не си представях какъв е този процес, не само защото това е един много сложен текст, който въобще се занимава наобщо казано с човека в Вселената, с същността на човека, стъпил върху основата на ренесансовия хуманизъм, но как тези абстрактни идеи се трансформират в нещо конкретно, което е танца, идея нямах. Но все пак най-важното за мен беше да се срещнем с Асен Наков и да видим имаме ли точки на пресичане, защото именно в тези точки на пресичане може в перспектива да стъпим върху тях, за да започне да се гради нещо конкретно. И беше изключително надеждаваща първата ни среща с Асен Наков. Говорихме много конкретно. Той ми показа примери от свои предишни работи. Аз му показах нещата, които мен ме вълнуват в съвременния танц, защото до този момент аз съм бях доскоро човек, който е израснал със съвременен танц, не на последно място благодарение на балет Арабеск. Моето детство, юношество започнаха с тази великолепна експериментална трупа и продължил да има много голямо любопитство към съвременния танц във всичките му различни разклонения, за да стигнем до театъра, който наистина е основният фокус на интереса ми през десетилетията, който все повече не си представя в екипите да няма човек свързан с танца, да няма хореограф. И да се върна отново към тази наша първа среща с Асен Наков, когато се оказа, че ние се докосваме в представата ни какво е съвременният танц, когато се оказа, че вкусовете ни се докосват, идеите ни за визуална някаква, макар и не обща образност, се докосват, това беше първи импулс, за да кажа, да се съглася, за да работим заедно, защото бе много дълъг лабораторния ни процес. Неизбежно много дълъг. Ние бяхме, условно казано, върху един бял лист, на който няма нищо, няма музика. Има едно грандиозно произведение, натоварено с толкова много прочити през времето, че ти не знаеш откъде да тръгнеш. Аз няма да крия, започнах, след като прочетох естествено Божествена комедия, тръгнах да чета всякакви тълкования, за да стигна до там, че просто се усетих като затрупана под тези смисли и значения. И много му освободи един италиански професор, който разказа история как една жена, необразована жена, трябвало да мине някаква професионална квалификация и дали за задача да прочете Божествена комедия. След което тя така се влюбила в този текст, че започнала, когато е на опашки пред магазини и хлебарници, да разказва Божествена комедия на хората около себе си. И това, че един текст като Божествена комедия може да е и толкова сложен, а всъщност и толкова прост, по някакъв начин беше един от ключовете, защото ние тръгнахме с много различни ключове към този текст и в крайна сметка се върнахме и към предишни творби на Данте Алигиери, върнахме се към едно много
интересно негово произведение в поезия и проза, което се нарича Вита Нова, нов живот, където всъщност се появява Беатриче и това е и любимата, и небесната, и абстрактната, и конкретната. И така стъпка по стъпка започнахме да съграждаме нещо като предварителната концепция, структура дори по-скоро бих казала, около която да обединяваме с хореографа нашите представи. И много бързо, и това беше може би най-сполучливия ход на Асен Наков, към нас се присъединиха Румен Бояджиев син, композитор, автор на оригиналната музика, 74-минутен трак, върху който стъпва спектакъл Тайната Данте, и сценографа Катерин Красимирова, изключително талантлива, млада сценографка, която работи много активно с мултимедия. Буквално преди 2-3 дни тя се върна от Токио, където заедно с още една нейна колега от Electric Miss спечелиха втора награда на един от големите и престижни фестивали за 3D мапиране. И в един момент към нас естествено се присъедини костюмографа Адриана Найденова и така нататък, за да стигнем до мига, и това ми се струва много важно, в репетиционната зала с целия балет Арабеск, с Олеся Пантикина и с тези мигове, в които ние вече дошли с някакво предварителни нагласи, усещания, мечтания, се срещаме с танцорите и Асен Наков имаше, според мен, коража да не им дава всеки миг готови решения и да поставя танца, а да им дава толкова много въздух, отколкото те се нуждаят, за да проникнат, да бъдат обладани от идеята и да станат нейни съавтори. В този смисъл Тайната Данте е един екипен проект на всички, които са изписани на плаката, направен от Николай Димитров над. Чудесно. Аз ти зададох няколко въпроса в един въпрос, ти ми даде няколко отговора в един отговор, така че сега ще насоча прожектора към Асен. Асен, той е известен вече като име и като изяви в средите, и то не само танцовите среди. Аз го познавам много отдавна. Откакто аз самата започнах да правя нещо в Арабеск, той тогава седеше под станката и гледаше мрачно, предимно. Но това е неговия характер, който вече в годините познавам добре. Той е свръхчувствителен, наблюдателен, амбициозен силно, безкомпромисен и с една природа, която спрямо изкуството особено, виждала съм го как репетира в кошмарни за него моменти. Да не казвам, че и сега е пак такъв момент, но с всякакви видове травми, умора, проблеми около него и какво ли не, той в залата е безотказан. Сега вече той набира скорост като хореограф. Няма да изборявам неговите творби в Арабеск и на други места. Но въпросът ми към теб е: имаше ли конкретен повод? Защото понякога нещо съвсем незначително блесва и осветява или тема, или сюжет, или проблем, или нещо, което ти си казваш, това ще е следващото. Първо искам да започна с самата трактовка на Данте. Когато ние започнахме, целият обем информация беше синтезиран от Майя Праматарова и екипа до нещо, което е малко по-комплексно, малко по-човешко. Целта беше да обясним с няколко думи идеята на Данте. За мен първо Данте е мъдрост, опит и философия.
От тази гледна точка, че в Вселената и в нашето житие черното и бялото, черната материя и светлината, те са в, как да кажа, в една симбиоза. И между тях стои високо на средата мъдростта. Пътят на тъмнината е необходимост, за да се стигне до светлината. Тоест всички премеждия, тъмнината води до светлина. Ако няма тъмнина, няма светлина. И за мен мъдростта, която стои по средата, е опита и желанието за избор. Тоест самият човек решава към кое да погледне, кое да преживее. Дали да бъде тъмното, дали да бъде светлото. И според мен Данте казва, че тъмнината е страшна само за тези, които са самотни и непросветени. Лично аз в идеята за спектакъл, тя беше подобна на тази сентенция. Исках да направя по-малък спектакъл, миниатура, която да е абстрактна. Но след разговор с нашия художествен директор Боряна Сачанова, стигнахме до консенсус, че Данте е нещо, което е дълбоко, то е разпознаваемо и ако бъде направено както трябва, може да достигне до по-широка публика. И от тук нататък целият екип се грижи върху това спектакъла да има различни аспекти на художественост. Самият Данте е направил като писател, като поет грандиозно произведение. Но върху това произведение има хиляди картини, скулптури, театрални постановки. Вътре са вплетени толкова много сюжети и имена. Всяко едно изречение има някаква последователност, някаква история, която е абсурдно един човек с цял живот работа да проследи. И това се крие гения на Данте, че всъщност той се опитва, според мен, да каже нещо много просто. Ада е това, което ти избираш, което сътворяваш сам, а рая е около тебе на земята. Не е нужно да отидеш някъде другаде, за да търсиш рая. Ти зависиш от това, от твоите действия, от твоя избор, кое ще бъде. Дали ще бъдеш в ада, дали ще бъдеш в рая, това си е твоя избор. И това звучи много модерно. Да. Защото ние дори в момента сме в този избор всички. Определено. Това много се радвам да го чуя, защото това е нещо, което силно ме вълнува мен самата и според мен не само мен, но аз съзнателно работя върху това да избирам рая, постоянно. Светлата страна независимо, на улицата. Светлата страна на реалността. Защото иначе другото те поглъща. Един въпрос за музиката. Как работи пък с композитора и как го избра Румен Бояджиев? Той е също известно име, много талантлив. От години работи в музикалния театър, шеф на секция ударни инструменти. Изобщо човек, който има и поглед върху балет Арабеск постоянно. Да, аз искам малко по-изначално да тръгна от преди това. Нашето възпитание преди години и в моето семейство съм възпитан така, че да ценя българската култура, да я уважавам и да я харесвам. За мен е много важно да се разбере, че българската култура, българските творци във всички аспекти са на световно ниво. Те са образовани, те имат широк поглед, преживели са много и това за мен е много ценно и важно. В почти всички спектакли, които аз съм правил и по-малки миниатюри, винаги съм се обръщал към български композитори. Да. Румен Бояджиев, син, за мен, аз съм работил и преди това с него, от тези хора, които първо са хора, човек. Човек, с който можеш да говориш спокойно, с който можеш да обсъждаш, човек с интуиция, човек с характер, чувствителен човек. Второ, той е брилянтен изпълнител.
през неговото съзнание и опит са минали стотици, да не кажа хиляди произведения. Значи той е отворен към всички жанрове музика, отделно, че цялото семейство се занимава с музика. Той е наследствен музикант. Даниела Кузманова, Румен Бояджиев. Всъщност тук имаме Румен Бояджиев син. Точно така. Тоест това е един човек с огромен опит и възможност, интуиция, чувствителност и гений да прави и усеща музика за танц. Той усеща дъховете, а в същото време на моменти ни остави без дъх. Тоест опитва се и прави нещо в движение, което за него беше много объркващо, защото аз почнах с по-сложни моменти от спектакъла, които не са последователни на място. За него беше това голям шок и размества му се драматургията. Но човека се справи перфектно. Казвам човека, защото той е първо място човек. Гениален композитор за мене и от имената, които ще съградят бъдещето в тази насока. И само да допълня, в партитурата, сценичната партитура на Тайната Данте е построена върху сола, дуети, съкровенности, интимности и много мощни, завладяващи сцени, в които участва цялата трупа на балет Арабески. Това беше голямо предизвикателство и за Румен Бояджиев син, и за Асен Наков, и за цялата трупа. И в този, как се съгражда цялата тази вътрешна динамика, да го наречем от светлото към тъмното, от единичното към груповото. И ако не беше тази наша много плътна връзка, симбиоза. Да, връзка. Аз мисля, че нямаше значение кой кому подсказва нещо. В един момент ние стигнахме до фаза на такова взаимно доверие, че се вслушваш в другия и проверяваш себе си през другия. Ами това е един прекрасен, бих казала, идеален вариант на сътрудничество, но може би е така, защото Данте е бил с вас. Той имаше, ако не бъркам, годишнина. Да, точно тогава, преди няколко години, имаше много неща посветени на Данте. В това число се направи спектакъл в Лондон. Но танцов или... Танцов спектакъл. Да. Уен Макгрегор. Аха! Така че не го знаех това нещо. Всичко това го, доколкото можахме, прочетохме, гледахме и в един момент всичко отмахнахме, за да останем отново пред бели листи, за да започнем нашето. Настъпва в един момент едно пресяване и изчистване и излиза квинтесенцията от това, което искаш да направиш. Аз много уважавам такива опити, защото за мен съвременно изкуство, ще си позволя това разсъждение, не означава да си краен в някакъв естетически изказ. Има много такива примери, които работят от страна на формата и езика единствено и правят неща, които са обикновено публицистични, бих ги нарекла, свързани с някакви конкретни актуални проблеми. За мен сериозното изкуство прави връзка с вечността. Това е много по-трудно, много по-сложно, но това да развълнуваш съвременния зрител с такива теми, които поставя Данте, вечни, за мен е много по-сложна задача и много по-висш пилотаж. Буквално преди 3 дни завъртяхме. Беше естествено репетиция, в която се проверява звук, мултимедия. И когато усетих, че дори при тази репетиция, аз, която съм била в целия процес, се развълнувах, се обърнаха Асен и му казах, имаме спектакъл. Да, очакваме го с нетърпение. Нека да кажем датите на премиерите, след това пак ще ги повторим. Но още сега да ги кажем. 11 и 20 октомври, заповядайте
Спектакъл е изключително въздействащ в всичките си компоненти и мисля, че наистина за цялото семейство и за родители, и за деца, всеки човек, който има някаква желание да се среща с нещо малко по-различно от това, което се случва на улицата. Точно това щях да кажа, между другото, докато ви слушам, че това е мое мнение, разбира се, има огромна нужда в момента от неща, които ни отлепят от улицата. Прекалено много улични станахме. Прекалено големи уличници станахме. Просто хайде стига. Има толкова сериозни неща в живота, за да го видим този живот, такъв какъвто той в момента непрекъснато динамично и драматично се променя, защото всички виждаме какво се случва в нашия свят, какви пластове и как се разместват, а ние трябва да имаме висока гледна точка. Мисля, че ако изкуството изобщо може да направи нещо в този свят, това е да накара, да дигне хората, да гледат нещата от друг зрителен ъгъл, за да намерят изход. Преди да влезем в студиото, беше отворен прозореца и Асен Наков каза, като погледна към покривите, как е тичал като младеж по тези покриви. И да, спектакъл ни в някаква степен може да се каже, че вдигане на главата, поглеждане нагоре към небето или най-малкото поне поглед от към покривите. Нека да поговорим за танцорите. Как те смляха тази идея през телата си? Да, аз първо да кажа, че в балет Арабеск съм вече 32-и сезон и дълбоко познавам всички колеги и смятам, че знам техните качества, танцови и актьорски. Само, че аз обичам и себе си и тях да поставям в извън зоната на комфорт. И това може да кажем, че си е всеки път вид експеримент, когато работим заедно, защото за да извлечеш нещо различно, трябва да подходиш по различен начин. Иначе хората влизат в едни релси, в обичайни неща. Да, които се повтарят всеки път и така се изгражда един образ, който той си е постоянен. За мен е важно, първо, от моя гледна точка, аз самия да съм извън зоната на комфорт. Второ, и те да са извън зоната на комфорт. Естествено, началото е винаги много труден, но смятам, че балет Арабеск... Така ги придвижваш напред. Да, карам разширяваш да мислят повече. Да. Това дали се е получило, самия зрител ще го каже. За мен е важно на тях да им е интересно и да правят различни неща. В смисъл не като тип хореография, като начин на мислене. И самата среда този път е различна за тях. Тоест имаме неща, които не им влизат в длъжността, така да кажа, защото използваме някои неща, които са по-скоро акробатика. Имаме едни шигми, върху които те се катерят и се хлъзгат. Използваме вериги. Камъни. Камъни, да, мислех. Но... Не, това го казвам на посоки, без да знам нищо, но по така... По принцип в текста дойде. Има камъни. Да. Аз казвам камъни, защото със сигурност, знаете, тези всеизвестни илюстрации великолепни на Густав Доре, които просто аз там съм занемявала с часове и там има много камъни, ледове и други материи. Това как сценографски е отразено, не знам, но това е, как да кажа, тази материалност на един измислен свят. Това е много особен момент. Мисля, че намерихме ключ с визуалния
решения, да. И това е едно от нещата, които предполагам, че ще впечатли силно премиерната ни публика. Но този спектакъл дава надежда, нали? Определено, това е път. Имаме нужда от надежда. Самия факт, че се занимаваме с пътя на човек. Да. Естествено, че има, защото ти вървиш на някъде. Вече самото вървене е надежда. Защото за да вървиш на някъде, значи имаш някаква поне хипотетична идея за посока. Аз бях забравила, но готвейки се за този разговор, се подсетих, че всъщност Беатриче е голямата любов на Данте, която си отива много рано обаче. Да. И си помислих дали пък, защото има такива събития, които така дълбоко бележат творчеството на един човек, че този стремеж към отвъдното, тази среща с отвъдното, това е може би защото голямата му любов е там. Това са, нали, мои фантазии. Той въобще се занимава с отвъдното още от нов живот. Да. Там са няколко фокуса. Беатриче там губи приятелката си, после баща си, после тя самата си отива. Естествено, че когато говориш за спектакли, стъпили върху философски концепции, върху идеята за несекващата любов, живот и смърт са редом. Добре, нека да видим малко по-широко нещата сега и да те попитам, Асене, ти как разбираш професията на хореографа? Какво е днеска хореографа? Какво представлява това артистично животно? Аз лично не се смятам за хореограф. По-скоро за мен е интересно да работя с млади хора, които ме зареждат. Работата ми е второ семейство. С желание отивам на работа. Хореографията се случва просто от моята нужда да работя с хора. Социална нужда. Което те прави хореограф. Аз... Извинявай, че ще ти го кажа, но изпитвам ти си хореограф. Тази нужда да работя с хора, които ме зареждат. Това за мен е същността на професията. Дали е тя изпълнителска, дали е хореографска, за мен е удоволствие да работя. А имаш ли някакви мечти, дори да са много абстрактни, ако разбира се искаш да ги споделиш, по отношение на професията, на реализацията на твоя талант, на общуването с други хора? Аз смятам, че случайността е голям фактор по принцип в живота. Всеки човек има някакви мечти и идеи, но те трудно се реализират. Но те се случват по случайност. Да. Трудно се реализира нещо, което човек мечтае, то затова е мечта. Иначе щеше да е реалност. И според мен това е хубаво човек да си мечтае. А дали ще се сбъдне, не се знае. Сега към Мая един въпрос. За това каза, че познаваш много добре арабеск. Според теб, какъв е смисъл и значението на присъствието на арабеск в нашето културно поле? В културния живот у нас? Смятам, че то е променящо се. Все пак ние имаме тази балетна професионална трупа вече повече от 5 десетилетия. И ако погледнем назад във времето, в мига на създаването, във времето на Маргарита Арнаудова, едно от първите неща, които гледах след като се върнах след 20 години
в България. В смисъл, аз съм идвала на пресечки, но не съм гледала спектакли на арабеск. Гледах Нестинарка и бях силно впечатлена. Как този спектакъл се чете като едно модерно, абсолютно съвременно представление и си мисля, ето това е начин чрез новите танцори да придърпаш хореографията на такъв мощен хореограф, каквато е била Маргарита Арнаудова. И за мен е много важно, че Олеся Пантикина в момента, нейната дъщеря, хореограф и корепетитор, продължава да работи в театъра и бидейки редом до толкова различни хореографи, било до те, било до Асени, до многото гост хореографи. Това... Олеся е уникален човек. Аз съм го казвала и друг път. Тя е акумулатор, двигател на трупата арабеск. Без нея не знам как биха могли да се случват нещата. Вътрешна стабилност. Вътрешна сила и всеотдайност, каквато аз не съм срещала. Спрямо други хореографи, тъй като тя самата също е хореограф прекрасен. Да. Но аз те прекъснах за това е ролята на арабеск. В този смисъл арабеск е различен в десетилетията. Според мен се намира и в момента в някакъв поредна фаза на ново превключване. И тези превключвания са силно респектиращи. Те стават през танцори, които стават хореографи. И за мен това е много, да го нарека, добра линия, защото естествено развитие. Колци на големи хореографи по света, да не изузимам, Александър Екман, първо танцуват и после изведнъж, о Боже, ражда се кактус или там, не знам си, друг спектакъл. Идват и хореографии от други страни. Много ме впечатлява и изключително зарежда работата ви с композитори като Георги Арнаудов, Петър Дондаков, Добринка Табакова. Видях, че в репертуара на арабеск са 2 произведения на Добринка Табакова. Ето сега работим с композитор, който буквално беше с нас в този цял изключително дълъг, креативен и по някакъв начин сложен процес, защото когато Асен Наков каза, че той излиза от зоната на комфорта, той както умее пък да извади другото от зоната на комфорт, те ако случайно дойдат в такава нагласа, той моментално ги вади. Но при целия сложен процес смятам, че трупата усещаше някаква здраво ядро, което идваше от нашата екипност и не на последно място от готовността на Румен да усеща, да вижда, да е съзвучен през звука, движението. И дори не мога да разбера кое се случваше първо. Звука ли даваше импулси на движението? Движението ли генерираше звука? Имаше някаква такава постоянно кръговост на случването, за да се стигне до тази голяма партитура. А музиката акустична ли е? Електронна или комбинация? Музиката е комбинация, като Румен е от този тип композитори, които пишат първо на ръка. На партитура прави. Точно така, върху лист. След това го изсвирва на инструмент и чак тогава го записва. Тоест, той държи първо да го види, да го чуе, да го обсъди, тогава да го запише. Да. След това, когато трябва обработка, се прави допълнително. Но той е от този тип композитор, който аз много уважавам, защото работят по този начин, който за мен е правилният начин. Не да седне пред компютъра и да почне да си щрака готови фрази. Да. Той е сериозен музикант все пак. Да. Казвам това не случайно, защото в момента не искам да влизам в тая тема, но ако има някаква девалвация в изкуството, това е защото има много хора, които решиха, че това е много лесно. Хора, които имат 2 дни и 2 ноти багаж, започнаха да пишат музика и настъпи нещо, което
понякога е силно смущаващо. Но и това ще премине, сигурно. Това важи за всякакъв вид изкуства. Нали, и за танца понякога го виждаме, и за литература. Режисура, мултимедия. Режисура, мултимедия, да. Изкуството едва ли не стана приятното хоби на много хора, но това да ти е хоби все още не означава, че правиш изкуство. Аз също имам като хоби да рисувам, но не се смятам за художник. По никакъв начин. Как в момента искам да попитам Мая, защото тя има много широк поглед към нещата. Съвременният танц си взаимодейства с другите изкуства. Тъй като някой беше казал преди време, в танца става синтеза. И това е абсолютно вярно, тъй като в танца съвременния има и драма, има изобразително изкуство, пластични, всякакви видове визуални изкуства. Да не говорим за философия, литература. Мисля, че ние сме в една точка, в която различните видове изкуства се докосват много активно едно с друго. Театър има голяма необходимост от танц, танца има необходимост от театър. Музиката има нужда от танц. Може би се преосмислят самите изкуства. Да, има такива мигове на силни привличания и после изведнъж като че ли се минава през друга фаза на оттласкване, някаква вътрешна процеси, така за да се стигне пак до това събиране. Мисля, че сме в точката на събиране и с почуда, но не без интерес гледам, слушам всъщност и гледам, концерти симфонични, при участието на най-различни танцори, включително и брейк танцори. За театъра е пред черта, защото танца е не само поставено някакво конкретно соло или движение, а жест. Ние в драматичния театър работим изключително много с хореографи, защото всяко движение, всяка изразена чрез тялото мисъл е добре да бъде направена през опита на хореографа. Мисля, че сме в тази точка на взаимно докосване, която обогатява и е полезна за всички от нас. И ми се струва, че не случайно беше, че ние съвсем така добре работихме, защото от различни посоки, от различни ъгли тръгваме към нещо, което е това наше представление, този спектакъл. А може ли да се каже, че в момента съществуват някакви теми, които най-силно привличат драматурзи, хореографи? По едно време имаше, примерно, самотата, алиенацията, може би расова дискриминация, може би така наречената тема за половете. Определено. Може ли да кажем, че те преобладават или се вплитат просто в нещата? Надали бих определила доминантни теми, но мога да кажа доминантни липси. И това е интересно. Защото темите са много, колкото са и всъщност и авторите, и аудиториите, ако щеш, които ги търсят по един или друг начин, камерни или големи. Но на мен ми се струва, че липса, която усещам поне аз, и тя беше до някъде възпълнена от процеса ни в Тайната Данте, да го наречем така, е надигането на пръсти. Малко от малко да се отлепим от земята, малко от малко да се надигнем на пръсти, малко от малко да си спомним пак ще се върна към изречението за човека във Вселената. Малко от малко да се съизмерим с този голям разширяващ се космос. Ама ние ако не си спомним за човека във Вселената, Вселената ще ни го припомни. Да. Просто ще ни го припомни доста така категорично.
повече поезия по някакъв начин. И тази потребност, аз започвам да виждам не само моя необходимост, а ето на целия екип, който мисля, че вече ние доста време работим на този проект. И неговата поетичност беше също един много голям генератор на идеи, на движения, на мечти. И умората се преодоляваше през тези мечти. Защото наистина много тежък, неистов труд. Да. Цял живот съм се занимавала с театър. Свидетел. Да, едно е да си в залата, едно е да имаш допускане какъв е този труд, друго е да си в репетиционната зала и да виждаш какво се случва с телата, как секва дъха в един момент и как въпреки това на нов опит, тази готовност за нов опит. Мисля, че дори ние в драматичния театър я нямаме в тази степен, в която я има в балет Арабеск. Какво според тебе казва твоя спектакъл, Асене, през Данте, чрез Данте? Или какво казва Данте през твоя спектакъл на съвременния човек? Аз това се опитах да кажа в началото, че човек първо трябва да е ясно с себе си, с Вселената, трябва да е просветен, защото самотата и липсата на знание, според мен, обрича самия индивид, самата душа на нещо ценностно. Така че според мен първо ние трябва да осъзнаем какво е Вселена, какво сме ние и къде е мястото ни в цялото това битие. А самия Данте това го е казал по негов си начин, като е търсил тези образи, които герои, така да кажа, в неговата творба. Беатриче, за мен това е светлината, нещо, което той преследва през целия си живот, без никога да го докосне. Това е момента, в който мислейки си за нея, минава през греха, през трудностите. Вергилий е мъдростта. Тоест всичко, което... Големия помощник. Да, човека, който му помага. Наставник. Всъщност, това е неговото огледално аз, според мен. И той се обръща и към Бог, но и към себе си. Аз ли съм Бог? Всъщност, кой е Бог? Което го има и по-късно при богомилите, мисля. Това да имаш избора, да имаш избора, да опознаеш греха, за да разбереш истината, да. В смисъл, без да разбереш какво е грях, как ще разбереш кое е добро, кое е светло. Това за мен е Данте. Както има една фраза, ако не се помолиш така, че коленете ти да се покрият с скал, Господ никога няма да те чуе. Много ми харесва това, защото тази динамична опозиция, в която винаги е поставен човека, заслужава да бъде обект на изкуството и вие го правите. И нека отново да поканим зрителите преди този спектакъл да е тръгнал по света, на което силно се надявам, защото според мен и в Италия, която е родината на Данте, и на други места той би бил посрещнат с голям интерес. Кога са премиерите? Да поканим уважаемата публика и слушателите на подкаста. Преди да кажа датите, само да кажа, че трупата на балет Арабеск е международна. И сред
танцорите има и танцори трима от италианци. Италия. И това беше много интересно също в процеса на работа, защото там въобще пътя към Данте и към Божествена комедия е доста по-различен и много повече в училище се занимават с Данте Алигиери. Да, те го учат сериозно. Да, те го учат, разбира се, сериозно. Така че това още един повод беше за интересни репетиции, може би за гастрол в Италия, а датите за българската световна премиера са 11 и 20 октомври, балет Арабеск в залата на Музикалния театър. Заповядайте всички. Както виждате, скъпи слушатели, балет Арабеск прави едно ударно начало на сезона. Надяваме се на вашето присъствие, надяваме се, че ще останете заразени, възхитени и очаровани от тази творба на Асен Наков с драматург Мая Праматарова и с един блестящ състав от сценограф и композитор, които тепърва ще ви бъдат представени в нашия подкаст. Заповядайте! Вечността ще ни държи на повърхността на живота. Вие слушахте Балет Арабеск говори.